Така, здравейте на всички гледат този видеоклип днес. Аз съм The Black Monster BG и както сте видели от заглавието, това е едно инфо, какво точно ще правя и на какво ще снимам от тук натам. Така, значи, извинете, че ям. Значи, интернетът ми е много бавен. Да, моя канал. Така. Както виждате, на тази игра, която мислех да снимам, на която мислех, че много ще ви хареса, а именно Stairs, се оказа, защото нещо не ви харесва, не ви намира. Два лайка. Така, на какво ще продължавам да снимам? Първото нещо е, ще продължавам да снимам на GTI 5, като след няколко дена ще си взема нова видеокарта и RAM. Ще снимам на най-различни джъмпове, както виждате в момента се качва един Speedrun Parkour 2014 година. Гледайте го и надявам се ви хареса. Така, дрифтове ще да снимам. И как се правят някакви неща. Ето както, например, как се инсталира GTI 5. Сега. Така. Дай първо си сменят. Ма не. Защо никога не мога да... тук беше. Стой, обърках. Така, да обновиме. Обнови. И така... персонализиран. Muscle Curse. Не е слайдшоу. Фон на работния плат. Сега, коя кола? Коя? Да кажем... Я. SS или... тази. Ето тази нека остане. За сега. Ще снимам главно... снимам с Camtasia 3, добре. Ще снимам главно на... не знам на какво. Така, значи да ви попитам за нещо. Първото, което е, някой има ли Photoshop да направи една хубава корица на моя канал, ще му бъда много благодарен и специално за него ще направя някакъв клип на каквато поиска игра. Независимо колко гигабайта, какво пространство, няма значение, ще направя за него специален клип. И ако може да направи корица и да даде Skype. Включително, които ме гледат, нека всички да дадат Skype, но този, който би направил корица за мен, нека да даде Skype. Много ще му бъда благодарен, да не е тай, защото не ме кефи. Така, и много се извинявам, имам едно скрито видео, ето това, Golden King, новата ми мишка, новата ми геймърска мишка. Много се извинявам, за което, че не можах. Просто по някакъв начин клипа е кодиран. Ще снимам на минигеймс, но не знам кога ще бъде. Също така ще има някое влогче от време на време. GTI 4 не знам, може и да не снимам. Не съм сигурен. Напишете в коментарите. Дрифтове, МТА и игрите главно, на които играя. Ето и. Не са много. 2, 4, 6, 8 игри. То включваме GTI 5, GTI 4, GTI San Andreas, Minecraft, Dirt 3, Counter-Strike, MTA и Stairs. Така, напишете в коментарите дали може да направите корица, дали имате Photoshop. На мен Photoshop ми се прецака и не става нищо. Или предложете друга програма, с която мога да си направя корица на канала. Не знам, много ще ви бъда благодарен. Както казах, ще направя специално видео за него.
и не знам. Надявам се ви хареса този видеоклип. Аз съм The Black Monster BG и това беше от мен за днес. Ще се видим на следващия клип. Чао!